Здравейте хора, аз съм Пулс от Tuber Gaming, това е първият епизод с ревютата на CSGO скинове за 1.6. И днес ще разглеждаме още един скин, който го няма всъщност в CSGO. И това е 5250 Blue Force. Виждате, доста мяса на Валенсията. На Valence по-точно, не знам точно как се произнася. Обаче не е то всъщност, в смисъл това е с по-други цветове, по-различни, не е баш същото като него. Скина има саундове, както ръцете на терористите и на контртерористите, има и W модели към тях. Ето виждате на земята как изглежда. Много яко е направено. И така, да, долу в описанието ще има линк, където мога да си го свалите, да го използвате. Ето ги самите саундове. На 5250 от CSGO обсудето. Виждате, не е бъгнат, смисъл такъв бачка си, както всеки на друг скин евентуално, аз ако са бъгове няма да ви ги показвам. Смисъл такъв, всеки един скин съм го пробвал, преди да ви го покажа. Така че мога да сте сигурни, че няма бъгави скинове. И общо взето това е. Не забравяйте долу в описанието, има линк, откъдето мога да си свалите, както казах, въпросния скин, да си го използвате, ако ви харесва. И така нататък. И това ще е начин този клип да вече окончателно. Надявам се да ви е харесал, надявам се скина да ви харесва. И ще се видим следващия път.